Следва изпълнението на Жана Янева, песента «Остани тази нощ». Музика Рафи Жамакорцян, текст Дамян Дамянов. Остани тази нощ, тук при мен остани. Двете тежки врати любовта ни ще скрият. Ще ни пазят отвън тези неми стени. За една нощ сами ще избягаме ние. Ще избягам в теб, ще избягаш в мен. Втига златна гора, ще потънем и двама. И ще гоним без край оня дивен елен, който бяга в нашите сънища само.